Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод ще реагираме на първата самостоятелна песен на Доника, която се казва Тик-так. Ако някой от вас не знаят коя е Доника, тя дебютира преди няколко месеца с Леля и Галена и с Меди и песента им Куршум. Която беше доста успешна, между другото. Аз отдавна не е имал такъв силен дебют в хитмикс, нали, като дебютантка, освен Лорена преди години. Така че за мен това беше една много приятна изненада. Сега, не знам какво е подготвило момичето. По това, което чух от тизера онзи ден, който се пусна, очаквам нещо. Имаше една, точно по това, което се чу накрая, след където пише Coming Soon, точно ето там усетих нещо от стари отско, което се надявам да присъства в тая песен. И ако е така, това може би ще ми е една от любимите песни. Нямам търпение да видя какво има да ни представи Доника. Сега още от тизера се вижда, че клипа малко наподобява Пантера на Галена. Все пак Галена е Леля. И това искам да кажа на всички. Не може да очаквате Доника да прилича на някой друг или да не прилича като цяло, защото все пак Леля е Галена. На кой да прилича? На Уитни Хюстън, на Тина Търнър. Леля е Галена, Леля и дава насоки. Тя и казва как да се държи по клипове, по участия насам натам. Така че нормално да изглежда като Леля си. Все пак не забравяйте, че Леля е Галена. Нали? Но все пак едно е тя да й казва как се държи, друго е Доника тотално да я копира. Но нали сега ще видим за какво става въпрос. Така че нека директно преминем към реакцията на Доника и първата и самостоятелна песен Тик-так. Часовника брои минути, брои мобите ми не чути, да си лош те влече, смачка готова сърце. Гледай ме как се раздавам, и с усмивка наслаждавам, на сълзите ти по мене, върдай дяко да те вземе. Часовника ми спрял е вече, и времето ти се ни стече, дори да молиш да си с мене. Добре, за сега 40 секунди. За тия 40 секунди Доника ми даде заявка, че тази песен ще ми е една от любимите песни като цяло. Сега видеото минали са само 40 секунди, но усещам, че така ще продължи видеото с тия червени декори. Да, наистина наподобява страшно силно на Пантера. Един съвет към Галена, ако гледа някой изобщо от тяхното обкръжение това видео, нека лично те, просто нека я нахъсва, нека й дава кураж, нека й показва какво да прави. Все пак Галена толкова много знае и може да я научи, но нека Галена не я прави Галена 2 или по-скоро нейна реплика, защото няма да стане. Доника гласа е толкова разпознаваем, визията и също. Няма нужда от това Галена да я превръща в нейна втора версия. Нека се целят да направят проекта Доника разпознаваем като Доника, не като Галена 2. Доника ми спряла вече, с теб каквото беше, беше, която иска да те вземе. Тик-так, тик-так, ти не си за мене. Доника брои не спира, и любовта към те помира. Връзката ни съкрушена, пи една вода студена. След припева музиката, която почва, ето го. Ето го отско, който уважавам, подкрепям и харесвам. Стария отско с тия песни, с хитовия заряд, с точно тия песни, които... Това ми напомня на песен тип тия, които правеше преди години за Емануел и Алисия в Ара, докато беше. Много яка музика. Нека продължаваме. И гласа на Доника. Отско, отско, ако ме гледаш, отско, чуй ме, слушай. Благодаря ти, че гласа не е пипан. Той, че е пипан, нали,
пипан, но под пипан имам предвид не звучи като робот или като някаква сврака, която грачи гласа и музиката. Няма накъде да бягаш, време е по мен да страдаш, дори как ме нарече, не те обичам вече. Часовника ми спря. Какво беше? В смисъл, какво беше това? Давам, не знам, колкото вход искат след време, когато отворят пак дискотеките, толкова 5, 10, 20, 40, за да вляза в клуба или дори да го видя на концерт, защото в клуба малко вероятно искам да чуя това, което чухме току-що, което мисля, че в Америка се нарича бридж. Нали, смисъл, куплет-припев и малко преди последния припев има един бридж, който по принцип в по-западните държави, вместо да се пее, ако не искат да го пеят този бридж, мисля, че хвърлят някакъв безполезен фьючеринг. Радвам се, че тук не е така. Моля ви, ако има някой музикален педагог или човек, който се занимава дълго време с музика, нека точно да ми каже отдолу в коментарите какво точно е това. Но аз си мисля, че в Америка му казват бридж, което е след втория куплет и втория припев. Искам да го чуя това лайв. Искам да чуя Доника как го пее това лайв, за да мога вече аз лично да се утвърда като певица. Часовника ми спряла е вече, за те каквото беше, която изтебяхте вземе. Тик-так, тик-так, тяхто дахте и вземе. Това накрая май беше Галена. Да, със сигурност с тя. Добре, изгледахме песента, чухме видеото, а сега знаете за какво е време, за обобщение. Нека започнем от екипа и да оценя всяко нещо едно по едно, както вие пожелахте. Музика и аранжимент от school, 9 от 10. Не му давам 10 от 10, защото песента беше прекалено къс. Текст Николай Гурманов и Анастасия Мавродиева. Аз Николай го знам, той пише текстове. Добре, на текста им давам 8 от 10. Защото защото все пак в днешно време е трудно да се намери нещо, което вече не е пято. Нали, има го този вече елемент с минутите, с тик-так и така нататък. Но текстът е много добър. Анастасия всъщност е може би моята любима текстописка. Аз я обожавам, много я харесвам. Тя е написала ни от моите любими текстове. Режисьор Виктор Андонов, той е 10 от 10. Не искам да коментирам. Добри също, защото виждам, че креативен директор Добромир Киряков, съответно ли стилист, който облича Доника, също 10 от 10. Общо взето, най-низко дадох на текста 8, но това не означава, че текста не е добър. Лесно запеваеме, лесно смиваем, запомня се. Сега като цяло за проекта, ако говоря, проекта ми харесва. Песента ми харесва, видеото ми харесва. Това, което не ми харесва, е, че Галена, аз го казах и в началото, нека се опитат да направят продукта Доника, не продукта Галена 2, защото те постоянно това пишат от както изляза този тизър, Галена 2 и така нататък, и дори в Куршум, че нали това било реплика на Галена. Не дейте, наистина, нека Галена и казва как да се държи, нека Галена и помага, все пак тя е леля, нормално да й помага, но нека не я прави своя копия, защото няма как да има втора като. Може да има някоя също толкова добра и с идентичен глас дори,
както са примерно за мен Димана и Десислава. Те горе-долу имат някакъв идентичен глас, но къде е Десислава, къде е Димана, нали, все пак. Така че нека се фокусират върху това да направят Доника много различно и отделно нещо от Галена, за да спре да се свързва това, че Доника копира Леля си. Харесва ми проекта, харесва ми представянето на Доника във видеото, държи се много тракано, много нахъсано, много надъхано, точно както трябва. Песента за дебютантка е... не искам да коментирам. Това, което ми харесва е, че независимо, че играят тук пари, защото всичко си зависи от парите. Особено в тази криза, някой продуцент е вярвам да се седне да финансира някакви проекти. Това, което ми харесва е, че Оцко влага точно там, където най-трябва. И това са Доника и Лорена. От жените говоря. Това са двете изпълнителки, които дърпат тази фирма напред в Hitmix. Йоцко ми харесва как, нали, другите там идват, отиват, минават, заминават някакви певици, певци, там Светланика, Анелика, някакви си там минават и така светват и изчезват, но той наистина най-много влага в Доника и в Хорена, и това ми харесва и Доника като дебют, и като песни, и като успех. Нали, не само, че са колежки в Hitmix, но ми напомня на Лорена. Много се влага, за което браво. Видеото е по-обикновено и семпло, но все пак направено добре. Така че общо взето на целия проект, като съберем, нали, моите оценки отпреди, давам 9,50 от 10. Много добре. Много ми хареса и общо взето това е. Бързам да сядам да монтирам и да слушам песничката, така че чао от мен и ще се видим следващия път, който, разбира се, надявам се да е скоро. Чао!